мобилни приложения. Тъй като днес почти 9 от 10 души притежават смарт устройство или телефон, ако обичате покера и попадате в тази 90% категория, това видео е точно за вас. Здравейте на всички! Аз съм вашият АПК покер коментатор и съм тук, за да поговорим за мобилните приложения и опита с трима от водещите лидери в индустрията. Нека да разгледаме удобството за ползване, плавността, функциите и цялостната възможност за игра. Ето моите първи впечатления за трите, които ще разгледаме днес. Започваме с Coin Poker. Изглежда чисто, модерно и се усеща като истинско технологично приложение. Създадено е смисъл за мобилни устройства и не е просто урязан десктоп клиент. Плавно е, отзивчиво и с минимално натрупване. Следващият е GG. Визуално е много изпипан, предлага множество функции, но може да изглежда претрупан и дори пренаселен. Има лека крива на обучение, което изисква време. Клуб WPT. Той е прост и лесен за ползване, но изглежда по-обикновен и не създава усещане за лукс. Нека да преминем към достъпността. Coin Poker е напълно съвместим с iOS и Android. Работи директно в мобилния ви браузър, вместо да е необходимо изтегляне на приложение, което е огромен плюс за потребителите на iPhone. Можете буквално просто да отворите Safari или Chrome и да започнете да играете. Не се изисква KYC, няма качване на документи, нито чакане за одобрение. Можете просто да създадете акаунт и да играете. GG. Изисква изтегляне. Достъпът му до iOS може да е по-ограничен в зависимост от региона, което трябва да се отбележи и изисква пълна проверка за повечето функции. Клуб WPT. Необходимо е също изтегляне на приложението и разполага със стандартен процес на регистрация. Нека да преминем към плавността на игралния процес. Coin Poker предлага изключително плавен геймплей и бързо време за зареждане. Преходите между масите се усещат почти мигновени, а най-любимото ми нещо, мултитейблингът, работи изненадващо добре на мобилни устройства. GG като цяло е гладко, но по-натоварено от към приложението. Превключването между масите може да се усеща малко по-бавно. И накрая, Club WPT, който работи добре, но като цяло изглежда оптимизиран, но не е най-добрият. Персонализация на масата и мобилен дизайн. Coin Poker отново е много удобен за мобилни устройства от към контрол. Има лесен плъзгач за залози. Масите се преоразмеряват плавно, изчистен дизайн и лесно се фокусираш върху действието и е ясно предназначен за мобилни играчи. GG има тонове допълнителни функции, емоджита, анимации, снапкам и е много забавен, но може да бъде доста разсейващ за по-фокусирани върху покера хора. И накрая, Клуб WPT. Базова функционалност и просто си върши работата. Нямам оплаквания там. Нека да разгледаме готините или уникални функции и да започнем с Coin Poker. Както споменах, той е базиран на браузър и не изисква изтегляне. Бих казал, че това е една от най-готините му функции. Не се изисква KYC, което означава, че можете да започнете да играете веднага и има вградена криптоекосистема. Депозитите и тегленията са бързи, без банкови пречки, изключително гладко и стабилно и не забива или замръзва. Да можеш да играеш на iPhone без да се налага сваляне и без KYC е, честно казано, огромно предимство според мен. Нека да разгледаме опита с игра на няколко маси. Coin Poker отново се откроява. Едно от най-добрите многофункционални преживявания, които съм имал с мобилно приложение, що се отнася до покера, е именно опитът ми с играта на няколко маси. Превключването между масите е просто лесно, плавно и бързо реагиращо. GG's възможно е, но бързо може да стане пренаселено, в зависимост от броя на масите, на които играете. А що се отнася до Club WPT, там възможностите за игра на няколко маси са просто изключително ограничени. Надежност и стабилност. Coin Poker. Много стабилен. Нямаше никакви сривове, докато играех там. И върви съвсем гладко направо в браузъра на приложението. GG. Много стабилен, безспорен индустриален стандарт. А след това Клуб УПТ е стабилен, но с доста базова функционалност. Ето го и общият мобилен победител. За Coin Poker това представлява най-добрия баланс между достъпност, като се има предвид липсата на KYC изисквания, със своя плавен геймплей, модерен дизайн, функции, ориентирани към мобилни устройства и интегрирането на криптовалути. GG отново е победителят за хората, които ценят повече функции и търсят забавна игра. Отлично за играчи, които обичат допълнителни екстри. И тогава Club WPT, пауза, просто и лесно, пауза. И със сигурност най-доброто за развлекателни или случайни играчи. Пауза. Така че, ако играете на мобилен телефон, пауза. Coin Poker наистина се откроява в момента, пауза. Особено без изтегляне, пауза, без KYC, пауза и без да е необходимо да правите каквото и да е друго. Пауза, освен да отворите браузър. Пауза, да отидете на мястото и да играете. Пауза.
Това е едно много гладко мобилно изживяване. Явно са инвестирали много време в тази мобилна платформа. Так кажете ми, какви приложения ползвате, кои предпочитате. И както винаги, харесайте, абонирайте се и коментирайте. Очаквам да ви представя следващия клип. Благодаря ви, приятели!